Здравейте, уважаеми госпожи и господа, зрители на Българската национална телевизия. Милиони! Това е думата, която най-често се чуваше тази седмица. Тото милиони, лесни милиони, мечтани милиони левове. Истинска истерия заля страната ни. Извиха се опашки от кандидат-милионери, хора, които чакат своя шанс за положителна промяна в живота. Няма лошо в това да се надяваме, но все пак е добре да знаем откритието на математиците. По-вероятно е гръм да ни удари, отколкото да спечелим от тотото. Аз предлагам да не вярваме в това, което не искаме да ни се случи, а да се надяваме на това, което очакваме в живота ни. Нека не забравяме обаче, че най-много сълзи са пролети от сбъднати мечти. Едва ли 9 милиона лева са най-голямото щастие в живота. Днес най-голямото щастие за мен ще е, ако останете с нас до края. Вижте какво сме ви подготвили в отблизо. Изумителната красота под водата през камерата на оператора Стефан Тодоров. Рецептите на баба Ванга, записвани в тайна тетрадка цели 18 години. Световния ден на недоносеността, грижата за най-малките и крехки пациенти на Земята. Астралните близнаци, професор Боян Биолчев срещу композиторът Александър Кипров. Магията на огъня и защо едно момче събира огнехвъргачите в центъра на столицата. Политическата новина на седмицата, която силно впечатли нашия екип, е за храбрата продавачка от столичния квартал Младост, която наби въоръжения крадец, който се опита да я ограби. Нападателят нахлул в хранителния магазин, заплашил продавачката с пистолет и е посегнал да я удари. Как е запазила самообладание и как се е предпазила от наглеца, ще коментираме веднага, след като видим част от репортажа на колегите от По света и у нас. Малко след 22 часа маскираният влязъл в магазина, в дясната си ръка държал пистолет. Продавачката се ужасила, но запазила самообладание. Мъжът започнал да бута и удря жената, докато и крещял да му даде оборота. Вместо да изпълни исканията му, тя се вкопчила в него и започнала да му отвръща. Битката била неравностойна далеч не само заради ръста на двамата. С пистолета в ръката си грабителят нанесъл няколко удара по главата на дребната жена. Непоколебимото и поведение и виковете, и че идва управителят, накарали маскираният да избяга без да вземе и лев. Той не е взел нито лев, но какъв ли ужас е изживяла дребната жена, направо не ми се мисли. Повечето от нас биха се вцепенили при подобна ситуация. Не е моята гостенка днес, която много добре знае как да се справя с агресията на нападател, защото работата й изисква да е винаги на щрек. Тук при мен е детективът Меглена Куцарова. Здравей, Меги! Тук си, за да ни кажеш как може една 40 кг жена да се предпази от 90 кг мъж. Ами, мога да ти обясня. Значи, тази жена е усетила, според мен, психиката, нали, на дадения господин, който, според мен, е бил леко оплашен. Тя е усетила и е успяла да реагира. Усетила е колебанието в него. Ако нападателя е по-висок, по-едър, не е колеблив, тя предполагам, че няма да реагира така. Знаеш, е въпрос и на да усетиш неговото състояние. Физика, да. Не толкова. Гримьорката преди малко ми каза, че когато ти дойде адреналина от страха, който изпитваш, всъщност идва и такава сила, че можеш наистина с един удар да го повалиш. Адреналина е нещо много голямо, да. Все пак няколко техники ние сега ще покажем. Заснехме те как ти се отбраняваш при нападение. Най-лесното нещо, което вероятно с чантата може най-напред да го удариш. С чантата е най-лесно, но в дадения случай тя е в магазин, нали, зад параван. Няма как с чанта, нали, да вземе и да го удари. Но тя е реагирала много адекватно. На теб случва ли ти се нещо подобно някога? Ами точно оръжие срещу мене да ми насочат, не. Да, добре. Представяш ли си, ако ти се случи, как би реагирала? Ами представям си, че бих реагирала както жената. Дали бих се оставила да успеят, нали, да ме нападнат, да ми вземат нещо. Бих се борила. Аз се очудвам на това, че той имал пистолет и тя не се е изплашила. Насочен срещу нея пистолет. Ами, бил е колеблив според мене и жената е реагирала много адекватно, както ти казах. Усетила е колебанието, а колебанието, като го усетиш, просто трябва да реагираш на момента. Но все пак, нали, да кажем, че човешкият живот си е най-важното нещо и не струва, нали, 2 кутии цигари или примерно някакъв оборот. Ако усетят, че няма как, нали, по-скоро да не рискуваш живота си. Да, аз това ще да те питам, да знам кое е по-добре, да бягаме или да се бием въпроси. Или да се биеме, зависи, нали, казвам ти пак, това всичко си е на психика, дали може да успее, дали го усеща, интуиция. Твоята професия е всъщност детектив. Да ми кажеш най-странния случай, който са ти поръчвали?
Ами той има доста случаи, нали, които са ми поръчвани, но аз не говоря за тях, защото все пак са заключени за мен и няма как да ги коментирам. Доста хора са искали услугите ни, но все пак, нали, това са такива услуги, които не се коментират. Но има ситуации. Има ли обаче ситуации, в които мъж може наистина да се страхува от жена? Ти си така по-височка от мен, обаче какво ще е необходимо, за да се изплаши мъж нападател от една жена? Ами не знам, те повече мъжете, нали, според мен се имат за доста силни, не биха се страхували от жена. Евентуално, може би, ще се страхуват от жена, която видят, нали, че е със здрава психика, че има примерно и тя оръжие, нали, вече тогава би трябвало да се оплашат. Аз бих завършила така този разговор. Здрава психика и самообладание в такъв момент. И дай Боже на никой да не се случи. Дай Боже. Благодаря ти много, че започнахме деня си с теб. Сега, уважаеми зрители, ще насочим вниманието си към най-мъничките и крехки пациенти на земята. Недоносените бебета. Те са и най-борбените деца, голяма част от които въпреки всички трудности все пак оцеляват. Нещо повече, те израстват здрави хора. Днес е Световният ден на недоносеността. Ще си говорим за преждевременно родените бебенца, но най-вече за това как да предотвратим риска от преждевременно раждане. Сега една жена ще ни разкаже за трудностите, през които е преминала, но днес е майка на две прекрасни, здрави близначета. Представям ви Нина Николова, тя е председател на Фондация за нашите недоносени деца, и доктор Пламен Димов. Той е акушер-гинеколог от болница Шейново. Заповядайте, скъпи гости. Радвам се да ви видя тук в моето студио. Здравей. Минче, ти си с... Как се казват? Заповядайте. Мартин и Йоана. Те са рождени преждевременно. Да. Но защо решихте да направите фондация за нашите недоносени деца? Решихме да направим фондация за нашите недоносени деца, за да покажем на майките, че да бъдеш майка на преждевременно родени деца не е страшно. Напротив, това е едно изпитание и резултата, когато има добър резултат, е страхотно за всички. В кой месец ги роди ти? Родих ги средата на 7-ми месец, средата на 29-та гестационна седмица. Това не ми звучи чак толкова страшно, както тези деца, които се раждат в 5-ти и 6-ти месец от бременността и които са наистина с екстремно ниско тегло, под 1000 грамчета, под 1 килограм. Така е. Факт е, че е така. Не е... За всяка една седмица под 39-та, 40-та седмица, смисъл си е все пак рискова. На недоносените деца се водят недоносеници под 37 гестационна седмица. Значи всяка седмица преди това родени... Добре, може би целта на вашата фондация е да каже как да се предпазим, каква да е превенцията от това да не се раждат. Зависи ли въобще това от жената ни? Зависи от жената, зависи от всички. Какво това трябва е да проблем правим? на обществото. Той не е само наш проблем. Това е, ние всички трябва да се хванеме, всички трябва да застанем за тая кауза и да се бориме заедно. Ние, родителите, пациентите, докторите, държавата, всички. Защото това не е проблем на майката, тя дали проследява бременността както трябва. Тя не е тази, която е длъжна да знае как да проследява една бременност, дали тя ще е рискова, дали не, дали ще роди преждевременно или не. В смисъл, ние всички сме един екип, ако мога така да кажа. И все пак докторите са те, които ни помагат ние да износиме едни живи и здрави деца до края. Аз ще попитам и доктора след малко, но ти като ми казваш, че е проблем на държавата, бихте разбрала, защото вероятно скъпо струва издръжката и лечението на едно такова дете или на две такива деца. Но защо казваш, че е проблем на обществото? Ами, проблем на обществото, защото трябва да се говори за това нещо, защото трябва още от ранна възраст да почне да се говори за проблемите, които може да има последствие жената, защото малко или много ние сме науки, ако мога така да се израза. Ние не сме достатъчно запознати наистина какво крие една рискова бременност. Какво крие една рискова бременност? Ето тук имаш трибуната да го кажеш и как една жена би могла да я избегне. Една рискова бременност крие едно преждевременно раждане. Това преждевременно раждане, за съжаление, в някои случаи може да завърши с лош край, в някои случаи завършва добре. Ето, има резултат. Обаче голяма част от преждевременно родените деца в последствие развиват някакви заболявания, детска церебрална парализа, имат проблеми с очите, имат проблеми с ушите, което в смисъл това е проблем на всички. Казвам проблем на всички, защото трябва да има адекватно проследяване на тези деца още в родилния дом. Трябва да има проследяване на тези деца след раждането. Спри за малко, защото те ядат гроздето, което не е мито. Няма значение. Няма значение? Ние се ядат всичко. Важното е да видя аз колко ще мога да побера в ръка. Това е добре да ни бъде. Иначе могат да си играят колкото искат, разбира се.
Доктор Димо, стоите ли до такива жени или някакси те са част от статистиката? И ние ежедневно се бориме за тези жени, за тези бебета да се раждат, тъй като това е наистина недоносеността, един медико-социален проблем. Нали? А защо нарастват тези медико-социален? Точно така. Точно така, защото такива бебета са, да речем, около 5% от новородените, но те имат над 50% след това тежки нервно-психологически проблеми. Тези деца, голяма част от тях, за съжаление, остават инвалиди за цял живот и това всичко натоварва обществото, социума, натоварва го с едни изключително големи разходи за отглеждане и за живот на тези бъдещи членове на обществото. Затова казвам, че е медико-социален проблем. Добре, дайте конкретно да кажем какво да прави една жена, за да не роди преждевременно. И второто нещо, което искам да знам е само инвитро децата ли са или предимно инвитро децата ли са недоносени? Не бих казал. Значи, може да се каже, че с инвитро горе-долу в България се раждат около 1% от децата, но пък 10% от недоносеността е на инвитро бебетата. Тоест, при тях е изключително голям процент на недоносеността. Защо така става? Това се случва заради това, че самите репродуктивни техники, новите, така нареченото инвитро, все още не са достигнали до съвършенство, ако може така да се каже, и все още продължават да се поставят 2-3 и повече ембриона в матката на жената, с цел да има по-голям успех, но всичко това води до двуплодни, триплодни, а някой път и 4-плодни бременности, които вече са едни рискови бременности, най-често завършват с тежка недоносеност. Недоносеност от 3-та или от 4-та степен, дори под 1000 грама бебета, които след това, голяма част от тях, първо перинаталната детска смъртност е много висока при тях и остатъчната заболеваемост след това, всички тези нервно-психически проблеми, които тези деца имат след това в развитието си. Добре, след като ембриолозите много добре знаят до какво би довела една триплодна бременност, защо слагат 3-4 ембриона при трансфера? Най-често, за да имат по-голям успех. Именно това е една от насоките на нашата борба, е да подобряване на така наречените нови репродуктивни методики, с цел да се поставя само един ембрион, който е достатъчно добър, за да може да се захване и да се получи една бременност, която да се развива нормално. Минче, да ми кажеш ти, има ли начин, когато тръгне едно раждане толкова преждевременно, да искаш ли да скочиш? Хайде на 3. 1, 2, 3! Браво! Страхотно детенце. През какво мина ти, за да ги отгледаш така? Те на колко са сега? Сега са на 2 години и 2 месеца. Страховете бяха доста силни в началото, когато си ги взехме вкъщи. Те се родиха много малки, дълго време се преседяха. Тя беше 930 грама, той беше кило 170. Иланка, внимавай. Айде ти, хайде на 3. 1, 2, хайде. Браво! Браво! Преседяха почти 3 месеца в болница. Голяма беше борбата. При нея имаше фрактура на кръчето. По-трудно се адаптира с дишането, но слава Богу, за 3 месеца си ги взехме вкъщи. 3 месеца? 3 месеца почти бяхме разделени. Аз всеки ден ходих в болницата, носих кърма. Закърмени са от 3-тия си ден, кърмени са 14 месеца, което Мама идва в болницата да ви кърми. Мисля, че това е много важно, особено за недоносените бебета. И те страховете не свършват с раждането и с изписването от болницата. Напротив, страховете си продължават до определена възраст, докато видиш, че това дете прохожда, че това дете може да вижда, че това дете проговаря и така нататък. А кога наваксаха, Нинче? Кога сега на какво ниво са спрямо децата на тяхната възраст? Ами сега много добре се развиват. Те доста така дръпнаха. Разбира се, по-малко сме като височина и тегло, но те са много активни, както видите. Те абсолютно не се спират. Важното е да нямат остатъчни явления. Точно. Точно. Аз само не знам за този психически проблем, който се явява, може би, на по-късна възраст. За момента да чукам на дърво, за всичко сме се справили, всичко сме преодоляли. Какъв психически проблем? Ами при децата, които психологически по-скоро... Те се проследяват до първи клас на такива деца, да се види как те ще започнат да усвояват след това и материята в училище. Това е проблем. Гледам, те нямат никакъв проблем, просто са като... Ами, дано да е така, да, защото, пак казвам, страховете не свършват само с изписването на децата от родилния дом. Ние си ги взехме вкъщи, те тежаха само 2 кг, значи може да си представите колко са мънички, когато ние си ги вземем вкъщи.
Само чашата да не бъдне, че е много В крайна бърз. сметка борбата е с инфекциите и с проследяването, доброто проследяване на бременността. Ето, това е при отговорът, нашите според жени. мен. Това е най-важно. А можеш ли да спреш, могат ли, докторе, да се спрат тези раждания? Да речем, раждането започне и вие да направите така, че да не се роди преждевременно. За съжаление, когато започне едно раждане е много по-трудно. Най-добре е да има превенция на преждевременното раждане. Тоест да се използват най-новите методи, за да може ние много рано да предугадим, че една бременност е рискова за преждевременно раждане. И това са изключително нови методи, които все още доста колеги не използват в ежедневната си практика. Именно заради това не може да намалим така драстично недоносеността в България, тъй като виждате, че инвитрото всъщност води до 10% от недоносените. Но голямата маса, 90% от недоносените се дължат именно най-често на майчини и майчино-фетални инфекции, които не са диагностицирани на време и оттам не са взети мерки за тяхното предотвратяване. Ако една жена лежи в болницата, нали знаете, лежа за задържане този термин, има шанс да се предотврати, нали? Едно преждевременно тръгнало раждане. Всичко изключително важно е да се намери рисковата група на тези жени, които рискуват да родят недоносено дете. Една голяма част от жените, които веднъж са имали недоносено дете, те са един от най-рисковите контингенти отново да родят недоносено дете. Тоест, те трябва да се обхванат тези жени. Други жени, които са имали някакви манипулации по матката, които са имали някакви маточни малформации или преди това са имали аборти или други манипулации по матката следствие на някаква малформация на матката. Те също са рискови. Жени, които е правена амниоцентеза, също имат голям риск от преждевременно пукване на околоплодния мехур. Да, пък, но амниоцентезата е необходима за друго, да се види нали всичко наред ли е с плода. Но сега вече има много по-нови методи за пренатална диагностика. Най-новия метод е един кръвен тест, който се взима много рано и се хваща феталната ДНК в кръвта на майката. Това е най-новото. Най-новото и всички трябва да са информирани. Не знам колко струва, може ли по здравна каса да мине една бременна жена? Не може, нали? За това ли е вашата борба? Може да мине по каса. Има доста прегледи, които минават по каса, но за съжаление има и много прегледи. Би могло да мине по каса. Стига тя да не е рискова. При една рискова бременност, тогава най-често се налага и хоспитализация, болнично лечение на бременност. Добре, вие започвате кампания. Какво ще представлява тя и кой искате да ви чуе? Искаме всички да ни чуят. Ние искаме да сме приятели, още един път го казвам, с всичките, най-вече с лекарите, защото ние имаме нужда от тяхната адекватна помощ, от тяхната специализирана помощ, за да могат да помогнат да не се раждат толкова много недоносени деца или те дори да се родят, те да излезат максимално здрави от отделението. И пак казвам, това е проблем на всички. Тоест ние всички трябва да се бориме, всички да си подадеме ръка и да вървиме заедно напред към този проблем, за да го преодолеем. Рискова бременност изисква много голямо търпение и от лекаря, точно така, и от пациентката, за да може да постигнем взаимодействие и един такъв прекрасен ефект. Да, защото просто стресът е много голям. И ако ние не виждаме приятели в лицето на лекаря, сещате се, че за майката е още по-трудно. А самия майчин стрес допълнително продуцира такива вещества, които предизвикват маточни контракции. Така че майката основно трябва да се бори също и срещу стреса, заедно с лекаря си, на който се доверява и така. Стресът. Стрес, който всички се опитаме да избягаме и всеки ден го изживяваме отново. За съжаление, просто майката трябва да е много силна, за да може максимално да се съхрани и за да отгледа едни прекрасни деца по-натам. Защото, пак казвам, стресът е много голям и за самата майка с преждевременното раждане. После този престой, който децата все пак месеци наред карат в болницата. Има деца, които стават по 6-7 месеца в болницата. 6-7 месеца. Това е страшно дълъг период. Когато майката е отделена от детето, децата също страдат, което е проблем. Ние искаме да въведеме колкото е възможно в България практикуване на кенгуровата грижа. Това е skin to skin. Т.е. детето да е максимално до кожата на майката, за да чувства нейната топлина. Защото те седат в кувьоз и вътре се създава една изкуствена топлина, която наподобява топлината в утробата на майката. Това е доказано по цял свят, че тези деца, които са екстремно с ниско тегло родени, 24-та, 5-та, 6-та седмица, колкото са по-близо до майката, толкова по-бързо се възстановяват като естествен процес, а не в изкуствената среда на кувьозите. Говорете за това. Ти правила ли си им прощапълни? Да. Какво хванаха? Какво хванаха? Той хвана хляба и почна да яде един етикет на хляба, не знаем как беше озовал там. Тя хвана един розов несестер с гримове. Нали е дама?
според мен тя ще стане водеща, той ще стане сценарист. Ами сигурно те заслужават да ви кажа да са в такава среда и аз много се радвам, че ни поканихте тук днеска и че заставате зад нашата кауза. Заставаме. И много се радвам. Искам да ти кажа, че това е един от най-приятните ми, но и най-трудните ми разговори, защото мисля, че скоро нещо ще се счупи, но са изключително сладки. Това ми беше идеята, да покажем, че недоносените деца не са болни деца и в много голям случай те могат да израснат като здрави хора. Надявам се все повече и повече да има. Тъй като е много сериозен проблем. В мащабен в света се раждат повече от 15 милиона деца годишно. А в България 6000 деца годишно се раждат недоносени и този процент нараства, разбрах аз. Нараства. Точно заради това, че все повече бебета се забременяват чрез новите репродуктивни методи, чрез инвитро. Това също нали решихме, че не това е проблема, че всички деца могат... 10%, но тези 10% не са малко, те увеличават като цяло общия процент. Казахме, че са 10% от недоносени. Аз искам 10 минути да им се нарадвам, да ги нагушкам сега. Нагушкайте ги, няма никакъв проблем. Те са много контакти, както виждате. Най-важното, което искам да кажа последно е за рисковите бремени, които се предполага, че биха могли да родят недоносени деца. Да се правят два много прости и важни теста. Едното измерване на дължината на маточната шийка между 24-та и 34-та седмица, това, което не се прави, а трябва да се прави рутинно, и другото е изследването на феталния фибронектин. Това е едно лепило, което буквално залепва бебето за матката на майка си. И когато този фетален фибронектин се появи, това означава, че има нещо, което би могло да се случи. Дано всички бремени да чуха в момента или тези, които предстои да забременят. Разговорът, разбира се, ще продължи някой друг път, защото сега сме в времето на астралните близнаци. Оказва, че разговорът между композитор и учен, професор, може да бъде много поучителен, но и много забавен. Вижте с кого ще ви срещне днес Стела Рищиева. Днес ще ви срещна с двама изключителни мъже. Единът произлиза от знатен македонски род, а другият е потомствен граф. Първият е сценарист, писател, преподавател и 8 години ректор на Софийският университет. Но освен това е бохем, ски състезател, шампион по културизъм и гмуркач. Вторият е любимият композитор на Лили Иванова, за която е написал цели 53 песни. Негови са и емблематичните за демокрацията хитове "Развод ми дай" и "Последен валс". Представям ви професор Боян Биелчев и композиторът Александър Кипров. Най-добрият оптимист е умореният песимист. Трябва да си гениален, за да си малко луд. Здравейте, уважаеми гости! Добър ден. Добър ден. Едно от нещата, които ви свързва, освен зодията, разбира се, се оказа вашия знатен произход. Какво е да си потомък съответно на революционер и на граф? Графа има предимство. Ами, моят прадядо по бащина линия е полски граф, който се премества в Лозана. Професор Попяно. Там се жени за швейцарка и тя заболява от туберкулоза и се местят на мек климат в България. Бащата на моят баща е революционер от Свиленград, Александър Кипров. Ако мога да цитирам родовата книга, тя от края на 18 век, от тогава са били неотлучно в Прилеп до края на века, когато дядо ми, който е бил в четите, наложил му се да избяга. Той е ученик на Гоце Делчев и са много близки приятели. А друго общо между вас е владеенето на чужди езици, то на изключително добро ниво. Вие сте завършил в Полша. Да. Исках да ви попитам, можете ли да ни кажете здравейте, уважаеми зрители на Българската национална телевизия на полски? Обикновено малко е през деня. Полският говорител казва "Dzień dobry państwu", а ако е вечер, "Добри вечер, państwu". А вие вече се загубих колко езици владеете? Френски, английски, немски, норвежки, датски, фински. В Хелсинки съм учил литература финска.
Руски, естествено. Изпълням се с страхотна завист към астралния си близнак, понеже непрекъснато ме подиграва, че съм най-смешния полиглот. Аз говоря всички славянски езици, плюс в различна степен, но ги говоря френски, немски, но не знам английски. И често пъти ме смятат за силно необразован. Да. Вие може ли също изречение да го кажете на някой избран от вас език? На шведски. Гудак, шере, титаре, бюлгаришка теле. Това е подобно и на норвежки, и на датски. Това, че чалгата измести естрадата, не ви ли пречи? Не ви ли тежи? Не е много приятно за мене. Винаги е имало и преди 89-та година тук почитатели, и то много голям процент, на сръбско, гръцко, турско, неща от сорта камъните падат и т.н. И след 89-та година малко по-безкруполните тези представители, те поръчаха музиката, която ще се слуша в България. Който плаща, поръчва музиката, така ли? Точно така. Имам подобен въпрос и към вас във връзка с тези тетрадки, които се появиха тази година с фолк певици върху тях. Защо ученичките искат да приличат на фолк певиците? Какво се случва? За съжаление, тънкият ни културен пласт изключително се така развихри, точно когато се появиха парите от тези, които нямат отношение към културния пласт. Абсолютно съгласен съм. А кой е виновен? Ние, родителите ли? Всички сме виновни, за това, че ние всички сме от този тънък културен пласт. Оптимисти или песимисти за подрастващото поколение? Аз съм по принцип песимист, а по практика съм оптимист. Песимист съм, защото все пак преподавам 6 литератури, занимавал съм се цял живот, задръстен съм с познания за това, че при човечеството трагичното е като че ли малко повече, но пък друго има добро, че накрая остава смеха. Аз съм оптимист, защото без надежда, според мен, трудно се живее. Най-добрият оптимист е умореният песимист. Това е хубаво много, да. Поздравления, да. Много хубаво. Имам един въпрос към вас във връзка с работата ви като преподавател. Кое е най-абсурдното нещо, което сте чела в кандидат-студентска работа? Аз отначало се смеех с всички останали, но от един миг нататък разбрах, че трябва да се смея на себе си. Всъщност тези кандидат-студентски бисери представляват продукция на един паникьосан мозък в един миг, в който след като е чел идиотщини от критиките, му се налага да ги възстанови, за да може да мине. Да. И той ги възстановява смешно и непохватно. Кой е смешен случай? Конкретен пример може ли да дадете? Конкретен не. Никога не запомням нещо, което поставя друг човек в смешна ситуация. Между другото, аз от един миг нататък престанах да пиша двойки. Така ли? Да, защото изведнъж установих, че добрия студент го слушам един път, а двойкаджията трябва да го слушам втори път. И просто не е справедливо. А кое е най-трудното във вашата работа? Най-трудното е да не се повтаряш. Трудното е да се откъснеш от рутината. Примерно в български език това е особено тежко, тъй като ние в нито един език няма понятието чете лекции. При нас го има, което означава, че за да се е появило някой е чел. Да. Коя е най-приятната част от вашата работа? Контакта с младите хора. Всъщност те може би научават нещо от мене, макар че аз не ги затрудвам с никаква фактология, уча ги да мислят. Значи не ги уча да мислят, а ги стимулирам да мислят. И разбира се, аз се уча от тях. Знам, че не обичате да ви задават прекалено много въпроси за Лили Иванова, затова моят е само един. В работата ви с нея, кое е най-трудното и най-приятното?
Всичко беше ужасно трудно, когато започнах с нея да работя преди много години. И лека по лека нещата еволюираха до степен, че сега всичко е песен и е много голямо удоволствие да работя, защото се познава вече. Искам да ви цитирам. В едно интервю казвате, че младостта е ракета, носител на лудостта. Какво става с лудостта в зряла възраст? Строго индивидуално е, но е добре, ако след като отпаднат няколко степени на ракетата, поне първата част да стигне до някъде. Да може да... зрелият човек да кацне на планетата, която търси. А трябва ли да си малко луд, за да си гениален? Според мен е малко обратен е въпрос. Трябва да си гениален, за да си малко луд. За да имаш правото. Да, точно така. Останете с нас, за да не пропуснете изумителната красота под водата през камерата на оператора Стефан Тодоров. Тайните рецепти на баба Ванга. Магията на огъня и защо едно момче събира огнехвъргачите в центъра на столицата. Така, ето ни в рубриката "Хубаво е да видите", която днес става. Хубаво е да дегустирате, хубаво е да се забавлявате. От 23 до 25 ноември в Пловдив ще се проведе дефиле на младото вино. Всички сте поканени в автентичните къщи в Стария град да опитате бели и червени еликсири от цялата страна. Фестивалът ще подгрява още от 19 ноември и всеки следващ ден до официалното начало с откриването на различни изложби. Една от тях точно определя събитието. Виното и баба подмладява, виното и дядо разиграва. Познавам следващият ми гост от 15 години. На пръв поглед особняк, влюбен в работата си човек. Знае много тайни за морето и неговото дъно, защото го снима, изучава го, любува му се. Чувала е гласът на морето, на рибите, на ръковините и ме увери, че той не е тъжен. Тъжни са хората, които нямат уши да чуят природата. Стефан Тодоров е един от първите подводни оператори в България и за мен е единственият, който с такава любов ми разказва за филмите си и за огромните лишения, свързани с тях. Ще си говорим с Стефан веднага след като го видим в най-естественото му състояние, с камера и под водата. Стефан Тодоров е в студиото при мен. Здравей, Стефчо. Благодаря за поканата. Много се радвам да те видя тук. И аз, разбира се. Вълнуващо ли е да се гледаш отстрани? Вълнуващо е. Ти си човек, не ми случи често, да. Да, никак често не ти се случва. Ти си човек, който всъщност снимаш другите хора. И... Да, доставя ми удоволствие много да ги снимам, да. Как стана така, че от спортист стана подводен оператор и не само? Много е просто да се каже. Толкова е красиво под водата, че не само аз, всички хора, като излезат от морето и се опитват да разказват какво са видяли. И тъй като аз много не мога да разказвам, започнах да снимам тия неща. Попаднах в подходящо време, на подходящо място, студио време. Колегите ми помогнаха. Така се развиваха нещата в уния години, че се обърна внимание на подводните филми. И тогава нашия спорт беше млад. Кой спорт? Харесваха. Аз съм бил състезател по един малко известен спорт, обаче той съществува до ден днешен в света и е много добре развит. Това е така нареченото подводно ориентиране. Бих казал няколко думи за този спорт, за жалост никога не съм снимал състезания по подводно ориентиране. Те не могат да се снимат, защото са предимно в мътни и тъмни води. Човек изминява големи разстояния от порядъка на 700 метра до 2000 метра или до 5 км. С компас сам, абсолютно. Времето се засича на финала. Това е произлезнало от времето на военно приложените водолазни спускания. Това са първите
как да кажа, подводни бойци са в Италия по този начин са нападали английския флот, после се развили и такъв спорт и до днес днешен този спорт се развива. Ти си работил за военните по тази връзка? Не може точно да се каже, че съм работил за военните, но ние бяхме военизиран отбор. И специално в България ние не става, тези неща по това време не бяха толкова свързани, че човек не знае за какво работи точно. Има ли много интересен експеримент, за който си струва зрителите да чуят сега? Военен експеримент? Точно военен не, но това е един експеримент, в който се създаваха таблиците за декомпресия при подводни спускания, изплуване от подводници. Това беше цивилно обявено. На човешки език, моля, декомпресия на... Когато водолазите са под налягане, дишат въздух под налягане, част от този въздух се разтваря в кръвта, не само кислорода и азота, и тъканите. И при изплуването, ако този газ не се освободи чрез дишане, той се кипва кръвта, най-просто казано, или тъканите, и са много вредни за здравето. Може да доведат и до смъртоносен изход. За да не се случва това нещо, се правят специални таблици. Тези таблици после се прилагат във военното дело, и тогава беше военно дело. Сега вече знаем колко много се работи под водата, нефтени платформи, други водолазни дейности и така. Чувала съм, че хората с твоята професия имат увреждания. До какво може да доведе такава работа, да си имаш под водата? Не бих казал, че е толкова вредна тази професия. Ако се спазват правилата на спускане, няма никаква опасност. Точно тогава се създаваха тези таблици. Всяка държава ги пазеше в тайна за себе си. И аз съм снимал този експеримент, но по начина, по който участвахме в него, е естествено, че това бяха едни хора, които живееха под водата, в един подводен дом. Там се знаеше какво дишат, защото не дишаха въздух само, най-различни въздушни смески. Под водата е експеримент на хора, които са живели под водата и са дишали не въздух, а въздушни смеси. Въздушни смеси, въздушни коктейли. Те въздушни коктейли дават различни, как да кажа, отражения в организма и по този начин се разбира какво е натоварването на тези водолази и на нас, които пък дишахме 2 часа под водата с гъстен въздух, през останалото време атмосферен въздух. И фактически по този начин учени, имаше и българи, разбира се. Ти си направил половин учен, ако ме питаш. Не, много далеко. Тази наука е толкова сложна, че аз дали съм се докоснал и до 1/1000 от това. Ти си много скромен човек, но нека да вървим нататък, защото искам толкова много неща да те питам. В видеовизитката видяхме теб с една особена камера. Това ли е техниката, с която снимате? Тази камера, да ви кажа, не е особена. Тя е истинската камера. Това ли е подводна камера? Това е филмова подводна камера. Създадена е през 70-те години. Тази специално е швейцарска, но има ето това, което виждаме сега, е точно снимано на филмова лента. Създадена е на базата на филмова камера Ariflex, която всички оператори знаят за какво става въпрос. Снима се на 35 мм лента, висококачествена лента Kodak. Но снимането е само началото на един много дълъг процес по създаването на такъв филм. Значи след като се заснеме лентата, трябва да се съхранява, докато стигне до лабораторията. Обикновено лабораторията е далеко от местото, където се снима. Къде съхранявате тази лента? В хладилници. Значи преди снимането, още когато пристигне лентата, това е един много интересен процес, но не знам дали да занимаваме хората. Да. Когато се пътуваше на времето с самолет, имаше рентгенови машини, които осветяват лентата. Значи като пристигнеш някъде, примерно в Австралия, първото нещо режа парчето от всяка кутия, от всеки кашон, отивам в лабораторията местната и проявявам лентата да видя дали тази лента е годна за снимане, защото може да е осветена на някой от летищата. Да. Въпреки че пише филм сейф и така нататък, и случвало ми се и това. Да намериш осветена да бъдат унищожени кадрите. Не, че това е труд. Какво говориш? Да, случвало се. Сега не искам да говорим, беше много тъжен момент. Да видиш осветен... Тя е осветена, да. Добре, съхранявате. Къде е този хладилник? С пристигането се слага в хладилник, намираме. Предварително всичко оговорено. Значи, когато се прави филм, снимането е най-лесната работа. Трябва предварително всичко да е планирано и оговорено. Когато се снима на филмова лента, особено това се съхраняват в хладилници лентата, защото там стои 3-4 месеца. Тази лента се съхранява в хладилник. Един ден преди снимките се вади, темперира се. След това се снима, зарежда се, отново се слага в хладилник, но не веднага в камерата, постепенно. И когато вече ще пътува за София, за лабораторията, тогава вече се слага в едни кашони, изолира се с някакви хартии, стереопори, после и така. Някой снима ли на филмова лента все още? Да, във филмовите, игралните филми се снима все още на филмова лента. Аз за последен път съм снимал на филмова лента, извинявам се, тази година. Но това не е вече същото.
Защото тук в басейна, тук веднага в лабораторията. Декор още съществува, когато ти вече си гледал лентата, знаеш какъв е резултата. И не е толкова, как да кажа... Тръпнеща. Да, няма и фактор изненада. Много пъти... Извинявам се, само да ви кажа, защото ще забравя. Много пъти съм си изненадал приятно от кадър, който когато съм снимал, не съм забелязал, че на втория план се движи нещо, което е по-важното от предния план. Редки са тия изненади, но съществуват. Виждаме много красиви подводни кадри. Да ми кажеш най-странното същество, което си срещал под водата? Ами те няма странни. Значи странни същества са хората. Другите са естествени. Другия въпрос е, че не сме ги виждали. Другия въпрос е, всеки път, когато съм срещнал някакво ново животно под водата, съм се изненадал. Най-голямата изненада за мен е била в Черно море, когато видях една медуза, която и то на 30-та година след спусканията ми. Аз имам окото на, как се казва, на макрофотограф. Търся близките неща, защото по-лесно се снимат в мътните води, понеже е по-лесно. И даже в някои от филмите се вижда, че макроснимката е по-интересна под водата, защото това е всъщност огромния свят. Той е в основата на всичко. И видях една медуза, която не е характерна за Черно море. Споделих с мои колеги, по същото време един подводен фотограф, Любен Клисуров, който се занимава много активно с подводна фотография във Варна, той е забелязал същото и се оказа, че това е новодомец в Черно море, идва от Латинска Америка, устията там на реките, където с водите, баластни води се казва. Когато един кораб се разтовари, той взима вода, за да не се обърне, нали, за да може да има тежест долу на дъното. И пристигайки тук в тия води, изсипва тия води. И тази медуза намира благоприятни условия тук да се развива. Ние мисля, че видяхме в видеото тази медуза. Ами да, може да попадна вас. Най-странните места, на които си попадал, имаме още малко време да си поговорим. Да. Най-разочароващото място, искам да ми кажеш къде беше. Ти си очаквал нещо изумително, всъщност се оказва едно нищо под водата. Ами, как да кажа, това се е случило и в Черно море, и по света. Аз съм бил в Мозамбик, където изведнъж тук мече нещо подобно виждаме. Аз те питах за това странно същество. За мен тази риба прилича на човек. С нощи я гледах дълго, докато монтирахме. Да. В муцуната е направо като... Да, има нещо. А между другото, тези риби за мен са много важни. Защо? Защото тези риби са, както виждате, сега няма акули наблизо. Защото тя е спокойна. Когато се зададе някакъв хищник, а между другото там е верижна реакция. Единият хищник подстракава другия и така се стига до най-дребното. Каза, че имаш око на макрофотограф. Да, нужно ли е вече с такава техника, която има напоследък, да имаш такова око, или всеки, който има много пари, може да снима и такива кадри? Сега, особеното е тук, че трябва да го търсиме това, което ще го заснеме. Техниката вече е толкова напреднала, че аз се загубвам в различните възможности да се ползват фотографски или филмови видеокамери за определена цел. Толкова е развита техника. Но за да заснемеш нещо, трябва да го потърсиш. То може да е до тебе и да не насочиш обектива в желаната посока. Знам. И светлината, разбира се. Въобще и ти, защото човек с такъв усет към нещата от живота, към красотите на природата, може да вижда само нещата по този начин. Много благодаря. Имаме много време, много нужда да си говорим с теб, но ще продължим разговора ни друг път, защото сега ще надникнем в една тетрадка, пазена в тайна дълго време. Вътре са записвани рецептите на Ванга. Нейният шофьор Жоро Търнаджиев е пишел всичко, що е чувал не само като лекарство, но и чисто кулинарни рецепти. Не, че всеки от нас си няма начин да прави сърмички с финско съзелие или как се лекува синузит, например, знаем. Но всички е любопитно как това е правила незаменимата пророчица. Всяка събота в предаването ще ви показваме една рецепта на баба Ванга. За някоя болешка, как да си изготвите нещо по начин, по който го е правила тя. Сега вземете лист и химикал, си запишете как да си помогнете, ако имате изгаряне. Намираме се в Петрич, в къщата на Леля Ванга. Тук сме с Жоро Търнаджиев, нейният личен шофьор. В продължение на 18 години той е записал в една тетрадчица рецепти. Рецепти не само за готвене, защото баба Ванга, както разбрахме, е можела да готви много добре, но и за лечение. И дори след последното ни интервю
което излъчихме в нашето предаване, много хора са започнали да му звънят точно за да го разпитват за рецепти. Ние сега ще разкрием за нашите зрители част от тях. Примерно изгаря се било от огън или вода някъде. Взимаш едно яйце, само че пресно яйце. И изкарваш жълтък. Намираш пресно масло, краве. И това, двете неща се бъркат и то става крем. Ако трябва, ще сложиш още едно яйце или малко повече масло, да стане във вид на крем. Да. И на самото место си слагаш... Като компрес ли го... Просто като мехлем. То става мехлем. И си го намазваш. Трябва ли да се затопли мястото отгоре или само мажеш? И подмиваш, примерно, с риванола. Да. Просто почистваш раната и после намазваш. За този случай имаше едно момче, който българин в Австрия, 12 години, ходил навсекъде и пристига при Ливанга, не зарасва раната. И тя, просто аз знам, присъствах на този случай, му казва: момче, докато отидем в рубите, ти отиваш, намираш пресно масло и яйце и идваш при мене. Взимаш, правиш във вид на крем и се намазваш. Докато беше тук в Петри 4 дни, раната почна да зараства. Колко пъти се мажеш с тази смес? Предполагам, че на деня 2 пъти. Колко време трябва да се престои с това нещо намазано на крака? Знаеш ли? Примерно, като сложиш днеска до след обед, след това пак се намазваш. И то вече се вижда, че раната зараства. И момчето радостен стана и се отиде в Австрия и после ме се обажда, че наистина всичко е минало както трябва. Рецептите на баба Ванга ще публикуваме на нашата фейсбук стена Денят от близо с мира. Харесайте страницата ни и ни пишете за всичко, което ви вълнува. Още една история ще ви разкажа сега. Една вечер се прибирах от работа, бързах, навън беше тъмно и студено, но някаква прехвърчеща оранжева светлина привлече погледа ми. Обърнах се и видях едно момче с бяла тениска, което подхвърляше огнени палки. От устата му излизаше пара и се смесваше с дима от горящите факли. Кожата му лъщеше на нощната светлина, а ръцете му бяха черни като на куминочистач. Забравих, че бързам. Спрях и погледах, стоплих се не от факлите, а от огненото изпълнение на момчето. Той е огнехвъргачът Дарио. Вижте го и вие. Аз съм Дарио. Занимавам се с улични изкуства и музика. Това включва, жонглиране, въртене на огньове, каране колела на една гума. Те са също циркови атрибути. И също така свиря на кларинет, завършил съм музикално училище. И от малък обичам просто на улицата да се изявявам. И в паркове, и градини, такива неща. Театрите, циркове? Че тя е спонтанна и всъщност не е точно публика, просто ние правим нещо и хората, които го харесват и го оценяват, се спират и съответно го оценяват. Разкажи ми за тази вечер, защо се събирате тук? И тази вечер трудно ни се съберем, защото един приятел се е върнал от Испания за няколко седмици и се видях с още разни други познати, които се виждаме много рядко. И решихме просто да се организираме, да се съберем, да си повъртим и да се позабавляваме. Всъщност това го правим всеки ден, през ден, когато ни харесва. Точно с огньовете, иска малко организация, защото са свързани много неща, като покупка на парафини, на приготовление, костюми, такива огнеопорни дрехи и подобни.
Учим се, значи, всеки различно. Има, който успее да намери зала или място, където може да тренира зимата, защото от пролетта, даже от ранна пролет до късна есен може в парковете да се тренира или аз принципно това ми харесва най-много в парк, най-удобно. Един от друг ли се учите или има някой, който ви... Ами по принцип един от друг и сега вече има, нали, по-добри, които... Обаче то в зависимост много неща. Като цяло гледаме да си изкарваме добре и да черпим опит един от друг. Каква емоция може да го сравниш хвърлянето на огън? Може би просто се допира до огън. Примерно може да някой си запали огън, да е близо до огъня. То не е точно топлина и изгаряне или такова. То е просто движение, защото тези неща са много свързани с движение на тялото, с въобще изразяване на нещо, което ти е в главата. Мозъка работи, информацията тече през тялото и ти я пресъздаваш през веригите и през факлите вече. Аз по принцип много се кефа на бавни движения, харесвам бавни, такива бавен стил е моя и много обичам да взаимодействам с пространството, земята, въздуха и всъщност гледам да ги запълвам тези неща, да ги усещам през цялото време, вятър, земя. Може да го сравним с любовта? Да, това си е вид любов, както тя е любовта навсякъде. Страх нямам. Всеки различно го възприема, при мен и при доста познати. Не е страх. Нямам страх. Те неща са много свързани с движение на тялото, с изразяване на нещо, което ти е в главата. Мозъка работи, информацията тече през тялото и ти я пресъздаваш през веригите и през факлите. Като върта гледам да съм там. Всяко нещо останало мърсе, каквото и да е. Кола да бипне, човек да мине, псовня да каже, някой да подсвиркне, аз съм там. И освен когато правя шоу. Когато правя шоу за хората вече е малко по-различно, защото взаимодействам с тях. Събота е денят за почивка и денят за купони. Надявам се, че ние поставихме началото на уикенд забавленията. Не знам в колко часа ще си легнете тази нощ, но утре ви очаквам отново пред телевизорите точно в 11. Сега останете с По света и у нас и програмата на Българската национална телевизия. Довиждане!